Google все по-агресивно налага стратегията си за автоматични препоръки. Те ти изпращат имейл, в който ти обясняват какво е добре да направиш, разбира се в кавички, след което спенда на акаунта ти се увеличава доста, акаунта губи основната си цел или основния си сетъп и това влияе изключително негативно на рекламодателите и цялостната стратегия, която е заложена зад даден акаунт. Така че днес ще си говорим за това как Google ви ограбва. Здравейте на всички, аз съм Борислав Йорданов, един от партньорите в FinEssentials, по-настоящем оглавявам Google Ads екипът в FinEssentials. Някои от вас с по-големи акаунти са наясно или дори са имали случаи, в които Google акаунт репрезентативи се свързват с вас с цел да ви помогнат. Мога да ви разкажа по-скоро не личен пример, а акаунт, за който помагах. Буквално акаунтът се движеше в изключително позитивна посока. В един момент спенда се удвои и резултатите паднаха драстично. Защо? След като разгледахме акаунт хисторито, видяхме, че по погрешка при смяна на бюджета, вместо бюджета да бъде увеличен с 20%, бюджетът е бил увеличен с 100% почти. И това нещо доведе до вкарване на алгоритъм в нова learning фаза и започване отново да търси подходящите клиенти. Имаме и друг такъв пример, но с ключови думи. Когато Google просто изпраща имейл и казва, между другото, забелязахме, че тези ключови думи могат да увеличат перформанса на акаунта ви с XY проценти, няколко процента винаги. И ти си казваш, супер, окей, нека да го приложим и просто го прилагаш с един клик от имейла. Това нещо отива в акаунта ти. Акаунтът ти започва да спендва без оглед на перформанса. Хипотетично, вие може и да получите по-добър перформанс в даден момент в бъдеще, но това не винаги е така. Тези хора се опитват да увеличат Google Ads спенда ви в платформата. Препоръчват video кампании или demand gen кампании, дисплей кампании, когато даден акаунт все още не е готов за тях, с цел за да увеличат awareness, което генерално е правилно, но когато един акаунт все още е нестабилен и показва нестабилни резултати на дневна база, на седмична база или дори на месечна база, това може да бъде пагубно и може да ви накара изцяло да спрете да използвате Google в това отношение. Така че трябва да взимате съветите на тези хора, както се казва, с щипка сол. Тяхната цел е просто да увеличат ad spend-а ви. Смело изказване, но в по-голямата си част са просто търговци за Google. По принцип, ако сте изцяло e-commerce бизнес и вас ви интересува перформанса или представянето на акаунта и тоталния бизнес, който той ви носи, то тогава бих ви препоръчал да не бързате с такъв тип промени. Ако прилагате някои от съветите им, прилагайте съвети, които са свързани с вашата стратегия, с нещата, които вие искате. За специфична кампания, когато искате да добиете awareness за определен период от време, имате кампания като черен петък, като Christmas Sales или нещо подобно, тогава такъв тип кампании са подходящи. Но трябва да сте изключително внимателни. Какво кликате и какво правите в Google, понеже трябва да се прилагат такъв тип промени изключително бавно и методично и да знаете къде искате да идете с тези промени. Ако искате да разберете още ефективни тактики и подходи за Google Ads, абонирайте се за канала, може да ме последвате на всяка в социалните мрежи, както и да посетите нашото School Community. Благодаря ви много!